Добре, таймерът е към своят край и мисля, че е време вече да а, започнем. Но преди да започнем и преди да се представя да кажа здравейте, а, бих искал да ви приканя да ми, по време на презентацията, да ми поставите колкото си искате въпроси на платформата на Slido с хаштаг семинар. може да го сканирате от тук, може и да намерите най-вероятно някое линкче някъде на страничката, където е на самият Uh, event. Uh, идеята е да ми задавате колкото. Радвам се, че се вижда и се чува много добре. Uh, надявам се да ми зададете колкото може да повече въпроси. Обещавам uh, след презентацията да отговоря на всеки един uh, човек или поне да се опитам и да е възможно най-детайлно и информативно uh, към техните въпроси. Така, добре. Сега ще свичнем към презентацията, за да започнем. С надеждата, че ще вземе екрана. Да, и вече работи. Само една секундичка да донастоиме тук няколко неща. А, може да се извиня, От време на време поглеждам наляво надясно към другите монитори. Идеята е, че следа как върви а, стрима. Тук ще кажа сега, че се чувствам като професионален стример. Не знаех, че е толкова трудно. Трябва да гледаш и звука и картината, е, че всичко а, върви както трябва. Така. Без повече обяснения, вече може да започнем и вече мога да ви благодаря за времето и че, че сте тук, защото нали, без да става а, клише, но всички знаем, че времето е най-ценното нещо, което имаме, а вие сте решили да го споделите с мен. А ще се опитам да бъда възможно най-информативен и да ви дам възможно най-много събрана информация, въпреки че това е едно така малко а, нали, своеобразно а, въведение. Така. Естествено, една презентация трябва да започне с кой съм аз и за какво се боря. Обикновено слага една снимка, но вие ме виждате сега какво да слагам снимка, нали, да се гледаме два пъти. това, което ще кажа, което най-вероятно най е интересно за вас, извън това, което е написано като резюме за презентацията, е, че от, като повторя малко част от него, е, че от почти 7 години аз изпълнявам ролята на Automation Developer и техника Technical Team Lead. тук има три важни неща в става въпрос за Zburger като компания. Тук има три важни неща. Първото нещо е, че аз работя в тим, който е 100% automation. Нямаме никакво ръчно тестване, не ни се налага да тестваме ръчно. Покриваме или поне се опитваме да покриваме квалитито на продукта, който е един огромен B2B, една огромна B2B платформа. Да се опитваме да покриваме функционалността и самото тестване, Възможно най-добре изцяло автоматизирано. Това е вече над а, 10 години и няма да ви лъжа. А, с толкова предизвикателства а, се понаучаваш на доста неща и доста, доста неща трябва да преодолееш и да научиш относно на автоматизирането и се надявам част от това да така, ми е дала информация, с която се надявам нали, част от това да, да е правилният подход, за да навлеземе в това а, предизвикателство. Второто нещо, което исках да ви кажа, е, че освен че аз съм Automation Developer и като техника от Team Lead. Team Lead аз съм част от процеса по наймане на нови хора, което ми дава уникалната възможност през кандидатите и тяхната информация, която те ни дават, да добия много хубава представа за това какво се използва като тулове и подходи в света на Automation QA, защото това е просто част от процеса. Аз използвам това не само от информацията, която хората са ми дали, Ами също така, защото аз харесвам да мониторирам какво се случва на пазара и обичам да комуникирам с колеги на тази тема. Идеята на това нещо е, че информацията, която ще ви покажа сега, съм използвал да я валидирам и с колеги от други компании и с различни подходи. Всъщност, част от, тях, част от тази информация ще дойде от тях, защото няма как да сме минали през всичко. А трето нещо, което вероятно е важно за вас е, че освен тези две неща, които ви разказах, че правя, трето нещо, което правя е, че аз съм част от онбординг програмата на нашата компания и като лично менторвам и изграждам новите кандидати в случая на, разбира се, говорим за джунири, а, понякога това са хора, които са с няколко години опит, понякога обаче това са хора, които никога не са пипали а, Automation и дори не са били а, QA. А, това го правят вече почти над 6 а, години, даже даже отива към 7, защото аз започнах още в началото на моята кариера в Зебургер. В този ред на мисли съм последил какво и как е правилно и как е най-правилно да се подходи за един човек, който не е пипал а, такива неща и каква информация да му дадеш. Въпреки това, ще отворя една скоба, че все пак в рамките на 45 минути до 1 час ние трябва да се опитаме да а, кажем доста така обзорна информация, което значи, че може би ще кажем много неща и тези неща ще ви оплашат. Не се плашете, нормално е една цяла професия събрана в една лекция от един час да изглежда така много като информация. За сметка на това съм опитал слайдовете да са възможно, най-не и да няма много-много информация, а да ме слушате, което е подход, който аз съм забелязал, че работи. Така, хайде да започваме, че няма да ни стигне времето сега. Първото нещо преди да говорим за... Automation. Искам да уточна нещо, което а, така практиката ме е научила, е, че а, за да бъдем добри Automation а, QA или автоматизатори, задължително трябва да сме първо добри QA. А, много хора скачат, особено ако не са били в QA сферата или са били съвсем малко, а, скачат директно към Automation а, частта без да затвърдили техните знания или без да обръщат чак пък такова внимание. Automation, от QA Automation е един тул който да ни помогне да си вършим работата по-добре. Работата като QA. Това значи, че ние преди това трябва да сме добри QA. Особено предвид факта, че самото автоматизиране е скъпо като процес, защото изисква финанси за хардвер, финанси за софтуер, и така нататък. Ще си поговорим малко повече за това по-късно. Така че, моля ви, още преди да сме започнали, не забравяйте да навлегнете над QA частта, защото най-важното нещо е да сме добри QA. Автомайшана е тулинга, който да обгърне тези наши познания и тези наши подходи и да ги подобри по някакъв начин, а не да замеси липсата на QA знания или а, а, практика или а, някакъв специфичен подход. Така. Сега, добре, да видим сега за какво ще си говорим. Като цяло, Automation qa стването покрива няколко категории, да ги наречем. Най-често ще срещнете тези, за които сега ще ви разкажа и в, в тази презентация ще влезем в детайли за а, почти всяка една от тях. Първото нещо е, разбира се, нещо, което всички ги плаши най-много и което и, пък всъщност и е най-интересно и това е така създаване, мониторане и а, използване на тез инфраструктура. Какво имам предвид под това? Ами, нормално е нашите автоматизирани тестове да се изпълняват в някаква тестова среда. Дали това ще бъде на вашия служебен компютър или на много скъп клауд за много, много, много пари и ресурси, няма значение, но те трябва да се изпълнат в тези тестове, трябва да се изпълнат в някаква среда. Така. Провиждането или създаването на тази среда е ваша работа като Automation QA. Ще си поговорим по-подробно за това, само отгоре-отгоре, защото това е по-скоро адвенс тема, но ако вие започнете с писането на автоматизирани, автоматизирани тестове, извинявайте, се някъде трябва да ги изпълнявате. Нали? Те няма нужда да си дадат някъде в беклога или в някое шкафче, се трябва да ги изпълним тия тестове. И за това е хубаво малко по-малко да навлеземе в тази сфера. Искам да кажа, че провиждането или създаването на тестова среда е по-скоро в DevOps. Частта. И а, ще се поговорим и за това. И а, всъщност това е основното нещо, което плаши а, хората. А, но всъщност, аз го виждам като нещо, което да ви енхенсне като, като IT специалисти и да ви подобри. Следващото нещо, за което ние си говорим, е Automation API или а, framework. Като тук искам да отворя една скоба, че го, ще говорим за две неща. Първото нещо е: а, че а, разбира се, ние трябва да използваме някакъв а, Automation фреймворк или пък да си напишем наш си такъв. Няма как да изпълняваме и е, да пишеме тестове във въздуха и те да се изпълняват. Ще си поговорим за кои са най и къде аз бих ви препоръчал да се насочите. Но генерално имате и предвид, че под Automation API и фреймворк имам предвид и факта, че с годините трябва да си напишете вас и да си изградите ваш, който да пусне пипалата си във всичките сфери на вашия QA процес. Отново това вече е адвенс тема, но за начало трябва поне най-бейсик нещата да можем, като например, ако става да си напишем някакъв метод или някакъв тест, който автоматично да ни лого в софтуера, който ще тестваме. Например, няма нужда всеки път да пишем един и същи код във всеки един тест. За това е един много мъничък. Пример, ще си поговорим по-подробно. Следващата тема, която ще засегнем е тулингът около automation qa -стването. Разбира се, няма как и да не използваме Външни тулове, като, например JMeter, Jenkins, като сме на буквичката J и атакантък и така нататък. Ще си поговорим и за тулинга, като имате в предвид, че рано или късно, този тулинг, вие трябва да го обгърнете с вашия Automation API, който вие ще създадете. С идеята, че да няма човешко присъствие, да няма човешко участие и да може да всичко да се изпълнява автоматично без намесата на човек. Следващото нещо, което просто трябваше да го напиша, няма как. Е естествено, че трябва да се автоматизираме тестовете сега. Нали, трябва да напишем автоматизирани тестове, няма как. И трябва да го добавим и към болета. И последното нещо, за което може би ще не стигне времето, може би не, е относно Тест Result visualization, какво имам в предвид. Когато ние като QA тестваме нещо, резултатът от нашите действия е буквално пред нас. Дори да не е позитивен, негативен или неутрален, дори да не е директно пред нас, то ние може да отворим с някакъв тулинг, логове, нещо, да видим какво става, дали се е щупил, дали не се е щупил и така нататък. Когато обаче става въпрос за автоматичен тест, вече го няма човешкия фактор и някой трябва да извлече резултатите от теста и да ги визуализира. Това също само по себе си е комплексна тема и е едно от нещата, които вие в началото може да скипнете, когато правите първите си стъпки в Automation Development. Но, радно или късно, трябва да станете трябва да, да, ги, да ги добавите. Извинявайте. И имайте в предвид, че в някои отделни случаи, за които може би ще си поговорим, визуализация задължително трябва да се добави, когато, става, когато фреймворка ви не ви предоставя такава опция. Така. Така. Сега. Да поговорим за една друга любима тема. Най-задавания въпрос, когато говоря с хора, когато съм на конференции или на каквото и да сме, Ама за да бъда Automation QA, трябва ли да мога да програмирам? Ама колко трябва да мога да програмирам? Ама може ли да не програмирам? И така. Тук ще, директно ще спра и ще кажа най-важното нещо. Кратки отговор да. Трябва да се научим да програмираме, за да бъдем ефективни Automation QA и за да може да използваме адекватно инфраструктура, тулинг и, а, и Допълнителни неща, които на вас ви трябват, като например виртуализация и така нататък и така Въпреки, че виртуализацията може да бъде добавена към А, тунинга. Ам, Следващия въпрос, който хората задават е, ама колко трябва да мога да програмирам, ама трябва ли да бъда програмист? И отговорът е честно казано, аз се занимавам с това от почти 10 години и като, и като хобби, част от това като хоби, повече като а, а, професионално и също така занимавам с програмиране от над 20 години. Това, което аз ще ви кажа и което е първият ми така по-сериозен съвет от практическа гледна точка е а, едно ниво на джуниор в даден език, който ви сте си избрали, е напълно достатъчен. Да, има изключения. Да, има положения, в които трябва да създавате сложна инфраструктура, сложни перформанс тестове и така нататък, но те са да кажем 5% от, от общите случаи. Когато разговарям с мои колеги от моята практика в компанията, в която работя, ниво джуниор е напълно достатъчно, не се пашете. И не само, че ниво джуниор е достатъчно, ами няма нужда да знаем абсолютно всичките гли на езика и така нататък. А нашата цел е да опишеме изпълнението на стъпки, което в програмирането, това е automation квестването, в програмирането това е доста лесно. Това е едно от първите неща, които учите. Така че, да, трябва да се научим да програмираме, но няма нужда да ставаме експерти, и не се плашете. Повечето хора, които са били оплашени, са разговаряли с мен и са поле това нещо. Винаги след това ми казват: О, Мато, още е толкова лесно. Аз мислех, че е много, много по-трудно. Благодаря ти. Нали? Няма нищо страшно. По-смело. Така. Като казахме за програмиране, хайде да си поговорим кой е език, какво, що и а, къде. В момента на пазара а, и в световен а, формат, т.е. и в света, и в България има три езика, които доминират uh, Automation QA-стването. Това са Python, Java и JavaScript. Uh, забравих да добавя нещо, което е, че uh, много хора, когато кажат това нещо, ма, трябва да се научиш да програмираш, винаги ми казват, ама не, не, ние на работа ползваме един тул, където автоматизирано кликаш по UI и той после следва стъпките вместо тебе и няма нужда от програмиране. Да, съгласен съм, има uh, така, даже няколко известни тула, които са свързани с това. Но а, реално това, което пазара изисква от вас е а, да можете да програмирате и да използвате фреймворците, които са най-популярни. Така че дори да започнете така, което аз нямам нищо против, рано или късно ще стигнете до а, програмирането и защо тогава не започнете още от началото, за да добиете още повече опит. Така, на тази тема повтарям. А, трите най-използвани езика в момента за Automation квестене са Python, Java и JavaScript, които имат така най- голяма инфраструктура около тях, най-много информация и а, така. През годините се сменя кой е първи, кой е последен и така. България е или е огледална на това, което се случва в света, така че абсолютно същото. А, това, това ще видите вероятно, ако кандидатствате или ако решите да гледате някакви уроци, свързани с автоматизиране, ще видите, че обикновено са а, тези езици. Нека ги разгледаме един по един, кои са плюсовете, кои са минусите, какво бих ви препоръчал аз. Първата графа това е Python и Ruby, които са горе-долу еквиваленти. Разликата е в това, че Ruby е слабо популярен като Automation език, просто еквивалентен на Python. Защо го добавих? Защото ако случайно от университет, от някой курс, от нещо, вие знаете Ruby и нямате време да учите нов език, искате да скочите с Ruby, Ruby еквивалентен на Python, да, малко по-трудно ще ви бъде, защото има по-малко информация, по-малко фреймворци и така нататък. Но ако въпросът е Ruby или нищо, Ruby си е напълно viable и може да си го използвате колкото искате. Така, Python обаче е доста по-популярен. Винаги е бил силен, особено в Data Science средите и затова има толкова много библиотеки около него. Сега пък е супер популярен с Artificial Intelligence или AI. Просто няма как да не може да намерите ресурси, няма как някой да не ви помогне за някакъв проблем в интернет. Какво е силното нещо при Python? От вече над 20 години Python е езика, който обикновено се... Или винаги е в топ 3, за да бъде по-адекватен. Python винаги е в топ 3 езиците, които се препоръчват, за да се научите да програмирате. И на тази база аз също ще ви препоръчам Python като език, защото е много лесничък спрямо другите езици. Около него има доста силна инфраструктура за учене, много от хората са новаци в това нещо и може да намерите тонове и информация. Също така, без да влизаме в детайли, но Python не е стриктен език, а е динамичен. Което е така малко по-прощаващо към новите хора, които учат езици. Какво значи това, може да разберете някой път, ако говорим някой Advanced Talk. Следващата графа са Java и C-Sharp. Java и C-Sharp са по. Тук е сега, сложно трябва да внимавам, какво казвам, да не се обиди някой, но са така по-силни езици от гледна точка Features и възможности въпреки, че честно казано, нещата, които да не мога да направиш с Python, се броят вероятно на пръстите на едната ви ръка, така че не, разликата не е чак толкова фапираща, но със сигурност Java и C Sharp са по-тежки като езици. А, те не са динамични, а са стриктни. Имат много повече фичери около самия език, което значи, че вие ще трябва да научите много повече неща и да имате много повече а, проблеми. А, честно казано, не бих се да кажа в момента на пазара, кой е популярен Python или Java. Със сигурност Java е по-популярна от C-Sharp и то а, доста повече. А, тук включих C-Sharp просто по причината същия принцип, на който е Ruby. Ако случайно от някой курс ще завършили C-Sharp, учили сте го, или пък имате каквато и да е причина, че C-Sharp е вашата насока, а, има доста работи на пазара, които в момента се предлагат с C-Sharp, така че давайте в тази насока, иначе аз бих препоръчал Java, просто защото в момента е малко по-популярен. Това е езикът, на който аз работя. И единственото нещо, което ви дава като плюс е, че бъдещо кандидатстване при нов работодател ще ви даде така по-голям басейн от място, където може да кандидатствате. Но тук ще отворя една скоба, която е, че реално от всички тези езици Java и C Sharp са най-близки и всъщност те са изключително близки и реално на повечето хора трябват месеци, за да се префърнат от единия към другия. Така че имайте и това нещо в предвид, че може би не е чак толкова важно, защото ако ви се наложи за един-два месеца може да се прехвърлите към от единия към другия. Третата графа са JavaScript и TypeScript. JavaScript в момента е най-популярният език за програмиране в света. Целият уеб е написан на него или да кажем по-голямата част от уеба е написан на него, а на то, в този ред на мисъл, естествено и в Automation QA средите е страшно разпространен. Нова сила добива TypeScript заради Angular и Playwright, както и други библиотеки, за кои... извинявайте, фреймуци, за които ще чуете, но в момента виждам, че постоянно се говори за TypeScript, Procreate, Playwright, Angular и така нататък, нататък. Чувам го по конференции, виждам го в сивитата на хората, така че най-вероятно е, не е чак толкова лоша идея. Каква е разликата между JavaScript и TypeScript? TypeScript е суперсет на Java или е нещо, което седи върху Java и прави езика малко по-лесен. Защо е това? Само по себе си заслужава лекция, но кратката версия е, че когато JavaScript е създаден като език преди много-много години, идеята му е била да просто се скриптира малко нещичко по някаква веб страничка. Никой не е очаквал, че Web-а ще стане толкова голям, ще превземе света, ще управлява света, всичко ще бъде в интернет и а, поради това нещо езикът не е толкова фичър. пруфнат и а, също така има а, доста недосмислици в него. Ще спра до тук, защото някой JavaScript програмист ще ми се обиди, особено жена ми, която е JavaScript програмист и все пак нали, тази вечер искам да вечерям, не да е изгон от къщи. Така, а, TypeScript е по-лесен еквивалент, дива върху JavaScript, скрива много от грозните неща и прави езика доста по-обектно ориентиран, което го, за мен лично го прави доста по-лесен за а, работа. Тук идва въпроса, трябва ли да науча рано или късно JavaScript, ако ще работя с TypeScript? И тук е малко сложна тема, защото принципно доста голяма част от грешките и нещата, които изхвърля TypeScript, са си чист JavaScript. Така че ще дам съвета, че може би рано или късно ще трябва да научите JavaScript, но това не е лошо нещо. Сега, относно научаването на втори език, много хора са на мнение, че те искат да научат само един единствен програмен език за Automation QA, да не скачат на DOIOT не това е достатъчно, не се занимава повече и така. А, всъщност, моят съвет би бил обратен, който е да, да, научите първо Python, който въобще не е предизвикателен няма да отнеме толкова време, а да, да свикнете с идеята за програмирането и оттам да скочите на Java или на C Sharp. Не бих препоръчал JavaScript за първи език, просто защото в него има много и ще го нареча с отворени скоби а, странности, затварям скобите, по-скоро бих препоръчал човек да научи Python, Ruby, Java или C Sharp, да научи правилните принципи за програмиране и тогава да скочи на JavaScript, където много лесно можеш да се застреляш в кръка или да направиш такава грешка. Разбира се, много хора ще ми се скарат сега за това, че ще му оплюват, но това е лично мое мнение ще го вкарам в този разговор. Последния булет е относно скриптинг. Трябва ли да научим някакви скриптинг езици като Bash, PowerShell и, така, и, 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 и еквивалента на Windows? Uh, или uh, Binshell, който е доста популярен, базиран на Java. Uh, моят отговор е, че зависи от място, където кандидатствате uh, в моята работа, където си пипаме операционната система като част от нашия Automation, използваме много скриптинг, използваме uh, Binshell, използваме uh, uh, Bash и така нататък. Uh, не... Мисля, че това не е задължително нещо, когато кандидатствате за работа или когато започнете в... Uh, да автоматизирате, ако ви се наложи, го научете, ако не, не, но а, има места, където трябва да се научи а, скриптиране. Така, поговорихме си за езици, хайде да си говорим малко и за тези посути, фреймворци APIs и Tools. А, отварям скобата, че а, тук сега ще си говорим за тези, които са а, популярни, а, готови Tools или фреймворци или APIs, а, но оставаме и факта, че аз разказах, че рано или късно, вие трябва да си изградите Собствен Automation API. Който малко по малко да автоматизира стъпки, които са доста чести или които се повтарят, или които са, по някаква причина са security и не могат да бъдат добавени към някой друг фреймворк, като ключове и така нататък. Причини много, всичко зависи от това каква е вашата работа. Така, да поговорим за относно фреймворци. Това, което виждате тук на екрана, за което ще кажа ред по ред всяко едно нещо, е базирано изцяло на пазара и това, което виждам от кандидата, които кандидатстват при нас. Това, което говоря с хората по конференции и толкове и това, което мои колега от други фирми са ми разказали. Слава Богу, всичко се препокрива, няма изненади и така. Няма как да напишем абсолютно всички, да говорим за всички, защото само за себе си това е цял толк. Затова ще кажа за мен лично най-важните тези, които хората масово а, ползват и вече ако по някаква причина вие си хрестите някой друг, който е еквивалент, си направите малко Google а, Research, а, ще откриете а, това, което на вас ви хресте и това, което на вас ви трябва. Тук обаче, преди да започна, ще дам един лично за мен много-много ценен съвет, който давам на всички и който виждам, че доказано работи. Който е? Ако искате да се развивате в Automation QA automation средата в света, като професия и така нататък. Кой фреймворк да изберете, кой ту и как да разширите вашето портфолио с познание, най-добрата стратегия е да бъде базиран на какво се търси в момента на пазара. Какво да направите? Ами, отворете, обявайте за работа в момента, свързани с Automation QA. И в едно лище, всеки път, като срещнете технология, си я запишете. Когато я срещате втори път, сложете едно плюсче. .е. Т.е. пак с още на, на края Накрая на този филм отворете този лист, погледнете кои имат най-много плюсчета и учете и се развивате в тях. Това е нещо, което пазара изисква от вас. Това е нещо, което най-вероятно се е доказвало технологично и за това е на върха и може би е най-доброто за вас. Ако не разбирате. А... Разбира се, има изключения. Винаги има изключения. Има понякога случаи, в които не е най добрия фреймворк е на върха, но просто чисто статистически. Нещо, което най много ще ви свърши на вас работа, най-вероятно е нещо, което се използва най-много от а, фирмите. Плюсът на IT сферата е, че много бързо се движим и взимаме а, важните неща agile и, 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 и развиваме нещата бързо и ги сменяме, ако те не работят. А, това не е индустрия, където да ползваме от от 30 години, както в а, други индустрии. Възползвайте се от това. Възползвайте се от това, извинявайте. Ред по ред. Супер популярно JUnit и TestNG. Това са Unit и Integration Testing Frameworks в света на Java. Масови. Може би е нещо, което най-често виждам. Ние също ги използваме и така. Позволяват за най бербон най-лесно писане на Automation около тях. Просто използвате ги като фреймворк, който да си пишете тестчетата вътре в тях, който определя кога, как и защо да се изпълняват вашите тестове те самите си имат така визуализация, която може да използвате през репорт файлове и така нататък. Така, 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 така което е напълно достатъчно за първи стъпки в Automation. Напълно достатъчно. Да не говорим, че много от фирмите използват основно това. Тоест няма да има нужда да научите повече от това. Така. Ам, разбира се, C Sharp, това е в средата на Java. C Sharp има еквивалент, а, който забравих как се казва, трябваше да го добавя, извинявайте. Uh, в света на Python е малко по-различно. Uh, там бих препоръчал, може да използвате чист Python, а също така има и uh, unit, uh, framework, uh, framework, uh, unit Testing Framework, които могат да бъдат използвани. Но тук ще остава на вашият uh, Google Search. Просто причина, че uh, рано няма нещо, което да е супер популярно и което да uh, спомена. Uh, аз самия не съм работил uh, Automation QA-стване с uh, Python а, вероятно греша, вероятно има нещо по-популярно, ще остава на вашия Google Search да ви помогне а, повече. Така, следващия ред, Selenium, богът на UI тестването. През последните, не знам дали мога да кажа 20 години, защото това е много голям скоп и забравих кое е създаден на Selenium да не се изложа, но от много, много, много години, поне 10 години, Selenium е един от най-използваните тулове за UI тестване и тъй като ам, основно доминантно автоматизираното тестване UI тестването, съвсем малка част е по-функционално базирано на движение на през други технологии. И разбира се, в друг скоп REST, за който ще си говорим. Основно Selenium беше така най-използвания тул. Практически може да бъде, идва от света на Java, но може да бъде използван и с други езици и през други тулове. Защо препоръчвам селениум? Освен, че нека хора ще кажат, това е стара технология. Окей, okay, това не е стара технология, но, и това е много голямо но, а, това е технология, която отдавна е развита, работи и ще ви създаде най-малко проблеми, когато правите първите си стъпки. И това е много важно нещо, защото автоматизирането на тестове е практически поредица от проблеми, които вие трябва да решите, за да се получи автоматизиран процес от начало до край. Колкото по-малко проблеми, толкова по-добре. Другите плюсове на Selenium са, че, разбира се, е силно търсен в, в момента в работния процес, силно търсен от различни компании. Причината за това нещо е, че голям процент от техните тестове са базирани на Selenium. И когато дойдете при тях, да, те може да са написали в обявата Rest Assured, Playwright и така нататък. И така нататък. Обаче също с го има и selenium защото а, когато дойдете на работа. А, да ви ще започвате да пишете нови тестове на Playwright и т.н. Обаче ще си имате зад гърба си някаква поредица от Selenium тестове, които никой няма да изхвърли и ще искат вие да поддържате и да използвате. Затова моята препоръка е да използвате Selenium. Така следващата графа Playwright Cypress Appium, ако се произнася така. Не съм сигурен, че се произнася така. Изключително често а, ползвани, Playwright набира сила в момента. А, виждам, че постоянно хора идват, а, последната, особено последната година, виждам хора, които постоянно го добавят към CV-то си, а, чувам компании, които мигрират на него. А, ще ви кажа една тайна, ние също мигрираме на Playwright от Selenium. А, въпреки, че моят тим се занимава повече с функционални тестове, не в скопа на UI-теста, много малка част от а, нашите тестове са UI-тестове и за това не сме много в тази сфера, но ам, рано или късно ние сега ще ни се наложи да учиме TypeScript и да работим с Playwright с идеята, че а, това е така доста популярен тул и ще набира повече и повече сила. Също въжи за Cypress. Appium не съм работил с него, но страшно много колега ми го хвалят от гледна точка мобилно веб тестване, въобще като цяло мобилно тестване, пък и други видове тестове. Отново казвам, не съм работил, обаче го виждам страшно много в cv, виждам го като, CV та виждам го като технология и а, колеги постоянно ми говорят за него. Така. Следващата графа е малко по-интересна. Това е Cucumber. А, аз лично не харесвам Cucumber, но съм дължен да ви дам най-много информация и да бъда възможно най-информативен за вас. Така. Какво е специалното на Cucumber? Специалното на Cucumber е, че вие можете да не пишете, да програмирате, за да създавате тест кейсове. Може да пишете на друг техен си език, по дескриптив, който го преобразува отдолу в, мисля, че беше в Java код и изпълнява тестовете на този принцип. Истината, че една от основните причини Cucumber да работи така е, защото менеджерите си искали да виждат тест кейсовете, да ги описват, да ги анализират, да дават такъв, а не могат да програмират. И така, а, някои хора а, използват q за да навлезат в автоматизираното тесене. С идеята, че не е програмиране, бла бла, бла и така. Нататък не е програмиране. Защото когато се щупи, отдолу имаш JavaScript, който ти трябва да погледнеш и да оправиш и да разбереш защо се е И така, да, може би няма пишеш джава код, обаче може би ще се наложи. Моят съвет е да не скипвате частта с научаването как да програмирате и да скочите в другите фреймърци а, ако а, Nook Cucumber е супер популярен фреймворк, използва се на много места и въпреки това, ако вие знаете програмния език, който седи под него, може да бъдете много по-ефективен и това ще бъде забелязано от вашите менеджери. Така. последните три приятела тук са тулове на фреймворци, въпреки че може да поспорим, защото те покриват дефиницията на, play, на, на Това са Postman. Добавям, разбира се, REST-то, Добавям Postman само защото всеки човек го пише всичките, обяви, всички хора да ти казват, че го ползват и така нататък. Така, така, така. Добавям го просто, защото е най популярния Разбира се, има хора, които използват други рестове и за автоматизиране, и за ръчно тестване, за да се превърнем в Automation. Аз лично, смисъл повечето хора ми казват, че го използват за автоматизиране. В моята компания не го ползваме. Ние сме се написали Nasi Framework, който има плюсове спрямо Postman, има и минуси като използване а за не мога да дава акъл, но дори аз го използвам за ръчно тестване, т.е. не ръчно тестване, за да видя нали, как работи преди да го сложа в Automation. Никой не пише код преди да е тествал ръчно, нали, да види, че а, се Така, а, SOP в същия Scope, супер популяренто. масло ще го видите в а, а, да се изисква, въпреки че вече си поостаря и, и така, загуби сила, не както беше преди. Причината, преди която може би ще го видите а, в Job Offers, е защото има страшно много Legacy код, който е написан. Защото е принцип, който е Selenium. Много пъти ще видите Selenium в, а, а, в а, изискването като а, за работа, а пък всъщност като ти там, те ще ви кажат, не, не, ти няма да пишеш нали, на Selenium, ще пишеш на EDC какво и, а, и, всъщност обяснението е, че те имат страшно много legacy код, който вие трябва да поддържате g е мега популярен в света на перформанс тестовете. Честно казано, използва се и за много други неща. аз лично съм го използвал не, не само за перформанс тест, и много други колеги са го използвали и не само за перформанс, но основно това му е а, скопа. Отново силно вързан с Java света, но може да бъде ползван и с други заци, може да бъде използван и без да се а, програмира. А, и, и така. И като цяло това са фреймворците, които аз бих препоръчал и туловете за старти първи стъпки. Така, сега трябва да поговорим малко и за страшната тема. Освен програмирането, другото нещо, което хората ги плаши е автоматизираните тестови среди. За какво значи това? Когато вие си напишете вашият тест, този приятел някъде трябва да се изпълни. Предполагам, надеждата ми е, че не, се, го изпълнявате нали, във вашия браузър, на вашия компютър и даже на домашния ви компютър. Нали? Надявам се, че ще създадете някаква тестова среда, в която този приятел да се изпълнява или поредицата от приятели да се изпълняват и да хващат бъгове. Кои са различните стейджове, откъде може да започнете? Първият стейдж, който обикновено ще срещнете, това е да се изпълнява на моя компютър, или, разбира се, служебния компютър или вкъщи, ако се учите на вашия компютър. А, идеята е, че примерно нещо като Selenium или какъвто и да е друг фреймворк, съвсем спокойно не го интересува, дали е на сервер или е на десктоп компютър, може да се изпълни. А, доста често първи стъпки в автоматизирането на QA процесите а, колеги ще ми споделят, че а, бил да пишат тестовете през деня на служебния компютър, а през нощта се пускат да се изпълняват, на... а, преди човека да си тръгне от работа, пуска ги се изпълняват на работния компютър, особено когато бяхме още в офисите пуска се да се изпълнява на домашният компютър, извинявайте, на, на служебния компютър а, и заминава човека. човек. На сутринта се връща и вижда какво е гърмяло, трещяло, мазало и така Така, така, така. Това е а, според мен най-бързия и лесен начин да започнете, да се учите и да разработвате. А, има страшно много минуси в това нещо. Първото нещо е, че разбира се намалявате живота на хардуера. Второто нещо е, че това не е сигурна среда, защото токови удари, щупване на вашата операционна система и въобще като цяло може да ви щупи компютъра. Вие дойте да трябва да работите, а всъщност компютърът е вече щупен, защото е нещо, някой тул го е щупил, изтрил някакъв файл и така нататък. А, разбира, другия фактор е, че може би автоматизира ви тест, автоматизирания ви тест ще изисква много повече ресурси. Например, ако има конкурент изпълнение на тестове и вашата компютър, че може да не може да се справи, или пък да вие горкото на 80% цяла нощ и да пуши там и така. Но, за начало, според мен не подход. Следващата стъпка, която е още по-хубава, ако а, това е за да надградите, но ако е възможно и да започнете така, е фирмата да ви купи сървър. Дали ще бъде в в скопа на вашата фирма, т.е. в вашата сървърна ферма, във вашата стая, при вашите сървъри и така нататък, или пък ще бъде не сървър някъде някъде в облаците, няма никакво значение. Тук имаме страшно много бенефити, защото вече изпълнението не е базирано на вашия компютър, а тестовете могат да се изпълняват и през деня, могат да бъдат обвързани с средата на девелоперите. В пълна интеграция, в която примерно техен камит, преди да се пушне и да се мържене с а, мастера, а, с този бранч, който е създаден, реално може да се изпълняват вашите тестове и ако те фейлнат, автоматично да не може да се мържене с мастера и девелопера така да бъде недоволен, какво е фейлнало и така, или той да си го гледа, или пък вие да си го гледате. Важното е, че не е на вашия компютър и може да бъде изпълнявано 24 а, часа. Минусът е, че тук влизаме в а, DevOps частта, където може би за този сървър ще трябва вие да отговаряте. Сега. Моя съвет е да използвате стратегия, каквато и стратегия имате и каквото ви дойде на къла, за да увържете от процеса на създаване на такъв сървър IT-отдел, в частност системните администратор на вашата фирма даже ако може буквално тази работа да бъде свършена от тях, за да може вие да намалите дева в частта и нещо, което трябва да научите за старт. Защото е малко плашещо да учиме сървъри в началото и операционни системи и така нататък, и така нататък за да запуснем 5 тестчета на нали? Или ресташурат, или какъвто тул сте решили да използвате. Ако това не, не може да стане или няма такъв ресурс, не може да ви бъде даден, тогава идва плашещата концепция, че вижте трябва да се научите и тук идва страшната DevOps част, за която ще поговорим малко по-късно. Така, следващия левел е така наречения наш сървър, което е нещо, което аз мраза с страст и препоръчвам никога да не се прави и да се прекрати тази практика веднага да се инвестира каквото време и ресурси са нужни, за да се оправи. Какво значи нашият сървър? Нашият сървър е когато да има някакъв сървър там в някъде, няма значение къде, обаче, той като среда е напълно споделен от вас и вашите колеги. Ако сте повече от един QA в екип или повече от така по-голям екип, примерно 10 човека изпълняват техните тестове на а, тази среда. Защо това е страшно? Ако ви успеете да виртуализирате или да разделите напълно изпълнението на тестовете и самата среда да я поделите помежду си, окей, тогава може би нещата се получат. Това са следващите стъпки, за които ще говорим. Обаче. Ако вие сте на една и съща операционна система без никакво разделяне на ресурсите и по никакъв начин, и просто всички си изпълнявате течето на едно, на, на едно място, че даже и да не се синхронизирате, то тогава става една страшна какафония, в която а, има, много, а, има различни негативни неща. Едно от което е примерно, че а, теста на ваш колега може да щупи цялата среда и на всички вас тестовете да фелнат и започвате сутринта да гледате, Ма какво стана, ама защо стана, ама а, а ти тук триш 100 файла. Ми то този файл ми трябва. И става едно споделяне, една синхронизация, която е изключително опасна, изключително трудна, създава повече проблеми, отколкото а, нали, дава плюсове и така нататък. Да сп... Или пък друг случай, в който реално споделяте продукта, който ще тествате, дори средата да е виртуализирана, обаче тестват един същи продукт, една и съща инстанция на този продукт, всичките тестове на вашите колеги върват срещу тази инстанция. И какво става? Пет минути преди да се изпълнят вашите тестове, теста на колегата щупва продукта. Вашия тест идва, не може да се логне, всичко фелва, всичко гърми и вие сте, ма какво се е случило, как е станало и почвате всички да инвестигирате, еми, споделили сте средата си и а, споделили сте продукта в този случай и а, някой го чупи и след което всички страдате. Най-плащащото нещо е, надявам се, че сте седнали, най-плащащото нещо е, че това е най-масовата практика, която е и най-опасна. Ако за начало, временно и нямате избор, окей, отидете в тази насока, но мислете стратегии как да подобрите този процес. Как да подобрим този процес? Ами, следващата стъпка е която е виртуализация, виртуализация, контейнери или облаци. Какво значи виртуализация? Виртуализацията е когато средата, тестовата среда, бъде виртуализирана и вие си имате ваша си а, дори да е на един същи сервер, вие си имате ваша среда, колегата до вас има негова си среда и така нататък. Той може да чупи, да гърми, да трещи, да чупи продукта колкото си иска, то си е неговата инстанция на продукта, вие си имате ваша инстанция на продукта, не засяга вашите тестове. Обикновено най-често виртуализацията е през някакъв провайдър като VirtualBox, това е нещо, което ние използваме. И обикновено това е част от самата инфраструктура, която вие трябва да изградите и част от вашия Automation API, която, който включва а, създаването на виртуални машини, а, слагането на операционна система или изреждането на имидж с някаква операционна система, извършването на настройки и така ще поговорим малко по-късно, буквално следващия свет мисля, че а, относно тази а, насока. Така. контейнери. Докер и Kubernetes. през последните години Докер и Kubernetes или, или, така наречените контейнери набиха така още повече по сила, набраха още повече по сила, станаха още по-силни. Има причина за това и то е, че те са по-добро решение в много случаи от виртуализирането на средата и използването на контейнерчета чрез докер и по този начин да си имате собствена среда, всеки си има собствена среда, е по-доброто решение от гледна точка на ресурси и така, нататък, и така нататък. Има случаи, в които нямате избор и трябва да използвате виртуализация, особено когато става въпрос за мобилно тестване ако имате тази възможност, аз бих предпочел, а, бих ви препоръчал да директно, да, ако може да пропуснете виртуализацията, да скочите на контейнери и а, докер. И да, плашещо е, пак споменавам, тук вие ще бъдете DevOps. Automation Developer е доста хем програми, хем DevOps, хем QA. Имайте това нещо в предвид, за това е нали, толкова се води трудна и предизвикателна професия. Така. А, и не забравяйте да използвате възможно най-много системните администратори, за да ви помогнат. Така. А, Последния, последния вариант са така наречените облаци и тук ще дам поредния ми съвет, който е не. Много често виждам компании, които решават да не си, да не си правят тяхна инфраструктура, да не рънват на тяхното си сървърче, а ми ще платим на Google, на Azure, на AWS за среди, където се изпълнява. Това е първо, че е трудно, защото трябва да се научите да работите с техният API и да говорите. Вашия автоматичен API трябва да говори с техния API, да се разбират, да са си приятели, че всичко да работи. Второто нещо е, че ставате зависими от самата среда. И трето нещо е, че са изключително скъпи и може да направите а, грешка, която да струва много пари на компанията, за което отговорност носите вие. Мой съвет, моля ви, не започвайте директно в, а, в облаци. Изчакайте една-две години, вижте как работи, станете малко по-опитни, не скачайте в тези страни. Ние в моята компания въпреки, и в моят тим, въпреки че се водиме и се имаме за опитни хора, които се имат от над 10 години с това нещо, буквално миналата година направихме абсолютно невинната грешка, в която в един от облаците бяхме изключили инстанция, която няма да ползваме, която ще се използва по-късно за тестване, буквално е офлайн, не се ползва и т.н. Така, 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 така. И въпреки това беше навратял 800 лева, само така си Дейкси за един месец. Което, нали, поправихме тази грешка, не сме плащали ние парите, обаче представете си, нали, дори ние, които буквално се занимаваме с това нещо толкова много години, имаме хиляди тестове на всякакви среди, на всякакви операционни системи и така нататък, говоря за това нещо в други мои толкове, въпреки това, с толкова много опит, такива малки грешки ставате. И внимайте, защото 800 не е на принципно са нищо, обаче утре може да има нули отзад. Има много такива случаи в интернет. Моля ви, не облаци. Искам само да отворя една а, нотка относно виртуализация и контейнери, която е, че а, на какви нива може да виртуализирате и да отделяте а, тестовата среда. А, първото ниво, разбира се, е да си отделите вашата тестова среда, вие като човек да си я имате, а вашите колеги да си имат други, или пък а, да имате така, която някой човека е шерват, което пак е опасно. Защото да, виртуализирали сте, ма пак някой човек сте на един компютър, защото то отдолу пак е също нещо. Опитайте се, не, но това е първото а, ниво. Второто ниво е лично вие, Ниссан, да си получите а, а, за тестовия а, проект, да си, всеки тестови проект да си получи собствена виртуална среда. По този начин различните ви тестови проекти не могат да щупат средата и а, не могат и да щупат продукта, който тествате. Сидеята, че продукта го добавяте към средата и те са си напълно отделни. А най-добрата стратегия и тази, която ние използваме, е всеки билд, всяко пускане на вашия тестови проект да бъде в собствена тестова среда, под формата на собствена виртуална машинка, собствено контейнерче. И когато минава, създаваш го, работи, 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 тества, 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 чупи се или успява и накрая го изтриваш и когато натиснеш пак би от бутона или го запазваш, зависи какво си решил, и когато натиснеш пак би от бутона или пак бутона на, на твоят тестови проект, се създава нова среда, в която всичко се почва на ново. Тя винаги е същата, защото вие сте провиждали, е Винаги е същата. независи от старите билдове, независи от, от, от другите стови проекти и така нататък. така натък. Разбира се, това е обвързано с време ресурси и не е нещо, което бих препоръчал на а, начинаещи. Но се надявам, че това е среда, в която вие ще еволирате. Така, напредваме времето, затова забързваме. А, инфраструктура е за код. Плашещо. Пак DevOps. Пак DevOps. Пак ще се плашим. Така, хайде да поясним малко а, как става а, а, това повиждане на среди и за какво имам в предвид. Вече споменах, че става въпрос за, за виртуализация през VirtualBox или за контейнери. А, като цяло има два полча, които могат да бъдат използвани. Първият е Declarative, другият е Imperative. Какво значи Declarative? Декларатив? декларатив значи, че а, вашата Automation използвайки някакъв тул като Terraform или нещо подобно, а, чрез Descriptive файл, т.е. файл, в който ви описвате как искате да изглеждате тестовата среда. среда. Например, а, нали, ако ще се вдига през VirtualBox виртуална машина, а, колко RAM да има, колко процесор да има, колко процесори да има, колко ядра, нетротинг ограничения и така нататък, операционна система, коя версия, какъв софтуер да се сложи на операционната система какво е как, как да се настрои, firewalls networking файлове, създаване на юзери, триене, права на юзери и нататък. Така, така, така. Всичко това спрямо а, вашия тестови проект, а, за който отговаря тестовата среда, а, може да бъде описано в някакъв, например, YAML файл или какъвто формат изберете, ако изберете Terraform или нещо такова. А, описвате го а, и реално е доста human readable и доста лесно за а, разбиране и човек много, много а, а, Лесно може по този начин да провижда на една среда и може да вижда какво се случва. Другия approach е малко по-труден, той е така наречен е imperative, в който вие описвате средата чрез а, програмен код. А, също така може да е с descriptive файл, но тук идеята между declarative и imperative е, че при declarative ние казваме а, как искаме да изглежда средата. И това, което сме избрали като terraform, а, създава средата. При императив ние казваме какви стъпки искаме да, изтъ... да изпълни този провиженър и крайният резултат реално е това, което ние сме искали. Тоест ние не казваме какво искаме, ние казваме как да го направи и накрая на кака, като мине, реално е какво е трябвало да бъде а, направило. Това е нещо, което ние използваме, тъй като императив ти дава в някои случаи по-добър по, а, повече, по а, добър, а, контрол на това, което се случва или може да правиш повече неща. Uh, как, как изглежда uh, това? Ами, просто с също нещо, само че го пишеме с код. Uh, в кода си, зависимо зависимост от езика, който вие сте избрали, практически създаваме променливи обекти така, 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 или функции, uh, които uh, реално uh, и даваме параметри, които са, окей, okay, колко процесора, окей okay, да спреш ли нетворкинга, окей, okay, кои портове да бъдат отключени и така, uh, които обикновенно uh, са API на това, което вие ще използвате или. А, практически, а, вие говорите за някакъв медиатор, който ще обърне това нещо в нещо, което Туло ви а, а, разбира. В нашия случай това, което ние правим е просто използваме програмен, примерно за Kubernetes, използваме програмен код, който пък го обръща в текстови дес... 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 дескриптив файлове, тъй като така работи Kubernetes и по този начин получаваме докове и, изнявайте, подчета, с които вътре нали, управляваме различните инстанции. Имайте предвид второто това, което се написа, just Provisioning, but Configure. Инфраструктура uh, за код, т.е. това, което вие ще създадете с вашия автоматичен API, не трябва просто да дигне една машина да оставя такава въздуха нали? uh, и да я пусне, а също така ще трябва нали, тя да бъде настроена това, което описах за портове, uh, ако са ви нужни, uh, настройки и така нататък, и така нататък. Uh, версии, апгрейдване uh, на продукта, работа и с самия продукт, защото. Uh, Примерно има сценарии, в които се инсталират се продукт, продукта, изпълняват се няколко теста и след което се апгрейдва продукта и се изпълняват същите тестове. Uh, и това би трябвало да се случи чрез uh, вашата Automation API и uh, може да приемем, че uh, част от инфраструктурата е самия продукт, който ще тествате uh, някой, някой, uh, понякога и uh, той също трябва да бъде настроен. Uh, и това, което казах за край. Your Automation API Framework трябва да се грижи за всички тези, uh, за всички тези uh, неща. Това са малко по теми, затова просто ги описваме. В началото можете просто с два-три реда код да си вдигате една виртуалка, вътре да се отваря един браузер и да отива на адресът на сайта, който ще тествате и с селени някакъв ту, извинявайте, просто да минавате, след което просто с един ред код да унищожавате тази виртуална машина. Пет реда код. Няма нищо страшно. А, можем в бъдеще да направим и ток, който да ви покажа как се случва а, а, това, но то ще бъде конкретно за някакъв специфичен тул, няма как да го планираме всичките. Така, целно напредваме времето. Build, deploy and monitor. Така. А, няма да минем само с това. А, други тулове, които трябва да използваме а, са свързани с а, начина по който, а, ще, как, по който работи един обикновен automation. Тъй като вие ще пишете код и вашите тестове ще бъдат обърнати в а, код, дори това да е дескриптив като Cucumber, а, ще бъде хубаво да видите някакъв source control versioning система. Git е най-популярната, това ще видите във всичките си та ще в... Извинявайте, всичките обяви за работа, а, това използват вашите колеги, това използват девелоперите. няма как да избягате от а, това нещо. А, научете Git и го вържете през в вашата, в вашата автоматична среда. Какво имам в предвид? Това, което имам в предвид е. Процесът, процесът по който обикновено върви един автоматичен тест е. Процесът в който обявен един обикновено един такъв по който, който минава Automation извинявайте, е, а, че а, вашия код трябва да се намира някъде. Той трябва да бъде дръпнат от някой, а, да бъде компилиран и да бъде използван или билднат. В света на Java а, много лесен път за това е а, през Git да настроите вашият Jenkins Job, да дърпа а, кодът, а, да го билдва и да започне да изпълнява вашия код, линквайки се с фреймуците, които вие сте решили да използвате. Jenkins е най-популярният билд сервер в света, не случайно, супер популярен в Automation, Добългата. Надявам се, че ще се схванали моя съвет и ще включите а, а, така, вашите а, а, IT специалисти, админи, адми, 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 адми да ви помогнат в това. И, разбира се, е остака за а, визуализация. Така, напреднахме във времето. А, скачаме на пос последната тема, която е Automation Architect, QA Automation Architect а, или една от най теми за а, хората, която е. Едно от най-трудните неща а, при съсрединото с автоматизиране не е просто тулингът, който вие трябва да научите, езиците, принципите и дизайн патерните. А това е окей, okay, какво да автоматизирам, какво е правилно да автоматизирам, кое е правилният подход, кое да избера. Това са въпроси, на които вие ще трябва да отговорите. Няма кой да ви помогне. Аз имам стратегия, която е да а, когато се чудя дали да автоматизирам а, нещо, то е да отговоря на тези четири въпроса колко ще е ефективно, имам в предвид, а, окей, колко време ще спести моя automation спрямо меню тестване. Тоест, ако всеки месец е, са нужни а, а примерно 20 часа, за да бъде тествана тази функционалност, а на мен ми е нужен, ми е примерно 100 часа или 120 часа, за да автоматизирам този процес, ми мисля, че звучи доста добре. Смисъл, окей, аз ще отдела 120 часа, които а, а, за няколко дена или за, за няколко спринта ще избия това време. Колко ще е ефективен а, това автоматизиране? Да, в началото е трудно да се отговори на този въпрос. Стреляйте на сляпо, вероятно ще стане. Следващия въпрос е колко ще струва. А, тук идва финансовата част. А, имайте предвид, че когато и отворите изграждате Automation, той е свързан с хардуер, с тулове, с лайсенси, а, програми и така нататък, така натат, които може би фирмата ще трябва да плати. или даже дори курсове, които вие да минете, фирмата ще трябва да плати, да се научите. А, имайте в предвид, че внимавайте да не попаднете в кръв, което нещо, което правите е много скъпо. Споменах ви за клаудовете. Третия въпрос е колко ще е трудно. Имам в предвид. Отново това е връзка с ефективно и с времето. Ам... много е... Виждал съм случаи, в които, окей, някой иска да автоматизира нещо и това нещо му отнеме 3 месеца да го автоматизира, а принципно на спринт QA го тества за, Менял, го тества за 4 часа. И в един ти си казваш, ами честно казано, нали, това, като... това е доста трудно да се автоматизира и ще трябва доста време. Не знам дали е окей или да останем в сферата на ръчното тестване специално за този фичър. И така, да, знам, трудно да се отговори по някои на тия въпроси. В началото пост ще трябва да стреляте на слабо. И последният въпрос е колко ще трябва да се поддържа. Това е много трики нещо. Много, много внимавайте, когато започнете да пишете automation, да колко много ще се променя този тестови сценарий, колко много ще се променя инфраструктурата, да колко много ще се променя продукта. Защото, когато напишете automation, той не приключва тук. Той трябва да бъде поддържан. Най-хубаво ще бъде, ако 5 години не го поддържите. Обаче това е супер рядко. Внимавайте да не е нещо, което всеки спринт ще трябва да едитвате. И така, отговорете на тези 4 въпроса. Да, знам, трудно е и най-вероятно ще успеете. Така, общи съвети. Бързичко за една минутка. Най-добрата стратегия за да навлезете в автоматизираното тестване е практика, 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 практика. Не дейте да чакате вашия работодател да започне или във вашата фирма, а, в която е лично ваша, да започнете да ви дойде идеята, че трябва да автоматизираме QR, така, така нататък. От вкъщи, ако имате свободно време, да, знам, това е кът. И на мен ми е кът, всички имаме деца, детски градини и така нататък. Ако може да далите малко време, отделете го. Ако работодателя ви позволи в работно време да го отделите, като бенефит и успеете да седнете това нещо, браво на вас, продължавайте в тази насок. Самоподготовка задължително. Uh, на работа. Тук е question mark, защото uh, uh, едно от най-добрите стратегии, като когато навлизате в Automation QA, е да селнете тази идея на вашия менеджер директно и да успеете да го убедите да започнете поне малки неща да автоматизирате и по този начин може да практикувате uh, на работа и да се учите с тулове. И последното нещо е свързано с интервютата, което е окей. Uh, okay, um, Uh, какви са моите съвети за интервюта? А, принципно, направих доста обширен толкова в друга платформа, свързана с това нещо. Най-големият съвет, който мога да дам е, ако искате да научите какво иска пазара и какво се иска от вас и колко е трудно, ходете на интервюта, колкото може повече. Така, почти успяхме. Uh, казвам благодаря ви много, че останахте с мен и ме изслушахте. И бързо свичвам към въпросите, преди да е успяло да изтече времето, тъй като ми казаха, че... А, времето свършва буквално на а, един час. А, а, извинявайте, не съм разбрал. А, няма крайен час. Отлично. А, така, хайде се пак да, ни, да, да ви взема възможно най-малко от времето и да започнем да отговаряме на му любимите мои въпроси. Така, а, доколко възрастта е фактор при търсенето на работа в бранша и само да вмета до момента в пътеката сме се запознали с C Sharp и JavaScript. Възрастта, доколкото възрастта е фактор при тръсната работа, абсолютно не е фактор. Ние преди една година наехме човек, който е на над 50 годишна възраст, те първо започваше в моя екип. В никакъв случай, моля ви, стига с тия стереотипи за този възраст. Няма значение възрастта, аз съм почти на 40 години, започнах на 30 години, за първи път влезох в индустрията, между другото е наша аз зададох същия въпрос на моя работодател, на моя тим лидер в интервюто и той ми се изсмя. И причината, поради която той ми се изсмя, разбира се, позитивно, е факта, че възрастта няма никакво значение, по никакъв начин това да не ми притеснява. Напротив, възрастта показва това, че сте изградили поне някаква работна култура, имате социален опит, имате въобще човешки опит, който специално за мен и за много други хора, с които съм говорил, е голям плюс. Защото, пък има и обратното нещо, че много 18 годишни сладури, с които аз понякога ми се налага да работя, все още нямат изградена култура, все още се учим на етикети, как да идваме на работа и такива неща, и че трябва да идваме на работа. Нещо, което човек, който е по-напреднал в възрастта като години, особено като 40-50 и така нататък и дори нагоре, вече това са абсолютно изградени неща, с които ние няма нужда да си губим времето и е бенефит относно C Sharp и JavaScript, абсолютен а, плюс, ако имате поне малко опит и наблегнете в тази насока, ще се получи. Така, бързам, за да не ви влеза в времето. Така, според те, възможно ли е да се започне работа директно като QA Automation или задължително трябва първо да работите като Manual QA? Така, а знаете ли като какъв започнах аз работа? Ами аз започнах директно като Automation QA и то в екип, който както разбрахте е 100% Automation и не съм работил един ден като manual QA. Причината е, че аз по принцип имам девелопърски бекграунд, като хоби и така нататък. И, а, ми беше, но и qa ми беше интересно и затова комбинирах двете неща и къде съм фирма, която е 100% automation. А, имаме няколко колеги, а, които сме наели, които а, нямат опит като manual QA и директно са скочили на automation и са още с нас и се справят отлично. И Честно да ви кажа, не виждам много разлика между тях и а, хората. Но Връщам това, което казах в началото на, на, на презентацията, QA, частта и знанията са най-важното нещо. Те са ядрото, около тях гърдим Automation, Тоест, изкарайте, ако имате време курче, прочетете в свободното време и така, типовете тестване, това, това съм го говорил в други толкове, защото това си е много-много а, а, важно, но за да трябва да сме били менюал QA, не, аз не съм бил. <laughs> така, давай. Ако започнем като QA меню и впоследствие преминем на QA Automation, по-добре ли е? Добре, аз малко отговорих. А, принципно, честно казвам, не виждам много разлика, но за вас ще е по-лесно. За вас, защото вече имате изградени знания за това какъв е QA процеса, а, а, дали това ще бъде работа с а, бък, а, issue tracking системи или каквото и да е, като цяло това е плюс, няма да ви лъжа, че на самото интервю, като цяло го виждаме като плюс. Нали? Опит като QA, когато кандидата са за Junior Automation QA си е плюс. Така че, ами да. Следващ въпрос. А, а за портфолио, какви насоки бихте ни дали да правим API тестове и UI тестове на рандом вебсайтове и да ги, ги качваме в нашия GitHub? Точно така, най-известният пример. Аз обожавам да отварям гитхъб страницата на хората, които са ми ги сложили в CV-тата и, да, и да гледам какво са направили. Като цяло, с и нещо много важно, а, ние, хората, които сме на интервюта, много добре знаем, че те не са първо качество и че не са супер професионален продукт. Не се плашете, никой не очаква от вас отвори GitHub и сте написали малко automation и той да е work, вече high grade quality и вече това да направо го копираш тук и го слагаш за нашия продукт, идеята е да видим, е, че човека има желание, започваме да учи неща и а, до каква степен така се е развил. Но съвсем basic проектчета, аз между другото нехме човек, който имаше неговия automation QA проект в GitHub беше 35 реда код. 35 реда код. И в момента работи с нас. Вече години. И всичко се както трябва. А, а, иначе, относно масово като а, като съвет, а, това, което ще кажа е а, а, да, качайте ги в GitHub, а, а, не скачайте на виртуализация, Kubernetes и така нататък, или облаци в началото, а, просто ръчно, на ваш, а, ръчно в кавички, във вашия, на вашия компютър, Selenium, някакъв друг фермер, който не заема много. Време и също така един, една скоба за един съвет, приятелски. Внимавайте да не качите нещо свързано с вашия компютър или вашата личност в GitHub проекта ви, защото имахме такъв случай, като например SSH ключови, така нататък, защото нали, внимавайте, като качвате нещо, когато правите такъв проект на личния ви компютър и го качвате нагоре, внимавайте какво качвате. Uh, и така, вчето имаше един човек, който беше качил uh, някакви Selenium тест драйвери по 40 мегабайта и така, които реално няма нужда. Те са общи за тестване, няма нужда, uh, извинявайте, общи за достъп. В интернет няма нужда ги качвате uh, нагоре. Не знам как не ги как GitHub не те страйкнаха за това нещо. Така. Uh, иначе, uh, да, uh, това, което съветваме е REST и uh, UI тестове. UI тестовете държат масово пазара, REST са доста по-малко, но почти на всякъде ще ви се може да правите REST тестове и по-скоро в скопа на функционални тестове, т.е. да кажем end-to-end -end тестове и така нататък. Добре, не знам колко отговорих добре. Кой език за програмиране би препоръчал за автоматизиране тестове при вас, кой използвате? Така, някой не е хванал началото на лекцията. Uh, езика, който бих препоръчал, генерално са трите водещи, които са uh, Java, Python и JavaScript. Uh, иначе, uh, лично, ако, ако човекът иска да вземе път, в който да започне с програмен език и да научи и втори, бих препоръчал да започне с Python и да скочи на Java. Това, вече той ще шафане, хване, извинявайте, да кажем 70% от пазара, което си е доста добре. Ако обаче човекът иска да, да избере един език, и не иска да отделя време за втори език и каже: Не, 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 не искам да, да е. Най, а, нали, в началото искам да е най-масовия, тогава бих казал да скоча на Java, но това ще бъде предизвикателно. Езика, който ни използваме е Java. А, в нашите среди а, и на работа като цяло, а, но пак казвам, може, но това не е от езиците за начинаещи, а, но ако само един език и а, искате предизвикателство, а, Java. Ако, ако, само един език и не искате предизвикателство Python. Добре. А какво ви е мнението за а, крауд тестинг платформите а, като начало на кариерата на един QA инженер и някакви съвети на, на, на пътствие, ще са ценни? А, аз също не съм ползвал крауд а, платформи а, и нямам много позитивно мнение, просто защото. Тоест, всъщност не, това е грешно да се каже, нямам позитивно мнение, просто Други колеги а, са ми казвали по-негативни неща. Честно казано, на този въпрос не съм достатъчно компетентен, че да отговоря. А, за това ще, а, ще оставя на вашия Google способности. А, но това, което аз. Ако трябва да кажа някакъв опит, че все пак съм застанал тук пред вас, то е, че по-скоро да се концентрирате над някакво по. -а, писане на ваш си код и някаква ваша си създаване на малка мини инфраструктура, например, просто с VirtualBox и нещо такова, отколкото да ползвате някакви външни решения и така нататък. отново, слагам, отварям скобата, че не съм ползвал, не съм получил мнение от хора, които са били на интервюта при нас и за това не давам мнение. Съжалявам, ако не успях да отговоря добре на този въпрос. Така, Playreds кой език ни препоръчате с Python с JavaScript? Uh, принципно, TypeScript е силно популярен в света uh, на Playwright. Аз съм играл само с TypeScript uh, с uh, PlayRad, опаче, uh, си има силно развито действие с uh, другите езици. Така че е въпрос на uh, ваш избор. Иначе, ако трябва да правя избор между Python и JavaScript, бих избрал uh, Python, но предполагам, че JavaScript е по-силно развит в uh, света на Playwright. Ако е за да се. Да, всъщност. Uh, бих препоръчал, всъщност ще сменя и ще кажа JavaScript, тъй като uh, все пак е web, uh, player, uh, все пак uh, PlayRad се е използва основно за UI тестване и, uh, и така, и може би ще бъде по-лесно с език, който най-вероятно се ползва. Така че бих препоръчал, uh, може би, JavaScript и с факта, че вероятно се поддържа повече. Но най-вероятно няма разлика. Така че ако някой твърдо държи на Python, няма да сбърка. Така, uh, добър вечер, добър вечер! Какъв е най-добрият начин да се справим с нестабилността на елементите в дом, когато работим с инструменти като Selenium или а, Cypress? Ако прочитам правилно, защото всеки път бъркам това име. А, така, а, сега. за мен е това е един от най-големите проблеми в UI тестването и защо аз лично не харесвам UI тестване. А, да не споменаваме, че а, оставете нестабилността, а ами има и моменти, в които девелопър сменя не нещо временно, за малко и вашия UI тест гърми. И после се ще ви трябва да се пренаправите теста и да сложите 1000 ифа вътре, защото на предишната версия е била малко по-различно, и на предишната версия е още по-малко по-различно. И, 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 и виждате едни такива 10 ифа един след друг в програмния език, и е трудно за а, четене. А, честно казано, нямам а, съвет тук, защото аз също се боря с това нещо. Най-доброто нещо, което мога да посъветвам, е а, да използвате да увържете вашия QA automation с фреймворка, които деволуперите използват за да разработят този а, UI. Какво има в предвид? А, в нашия случай, а, в нашата платформа, част от а, а, от нашия UI е написан на а, а фреймворка а, на Vadin, а, който е известен фреймворк, който пишеш Java и го обръща в а, JavaScript. Това за нас като QA няма никакво значение, казвам го просто като обща информация. А, обаче това, което ние направихме в един наш продукт, а, в един наш тест, извинявайте, тъй като имаше огромна нестабилност наистина, е да обвържеме QA automation -а не с самия дом, т.е. с ID-та и, а, да ми думата от остата, извинявайте, а, експатове, извинявайте, да, експатове, а ми да ги обвържаме на по-високо ниво, с фреймворка и коловете към елементите идват от Вадин, а не от дома. И обикновено на 99% те си работят. А, как, е в, а, а, как е в други фреймворци, не мога да ви дам а, съвет, но със сигурност с AngularJS и най-вероятно с а, ReactJS също може да бъде обвързано на малко по-високо ниво. Тоест, съвета ми е да качите а, това. И ако а, а, нали, нямате такава възможност, а, друг съвет е а, да имате още среща с девелопера и да изградите някакъв леер, който да ви позволи вие да говорите на този леер, който девелпера да направи, вие да говорите на леера през този фреймворк, който те използват, с няколко а, кола и а, по този начин да не говорите директно с а, а, дома. Това помогна за нас, това реши много сериозен проблем, който ние а, имахме. Надявам се да помогне и а, за вас. Иначе друго решение. Аз лично не знам. Всички се оплакваме от това. Така. А, така. Така, така, така. А, много въпроси браво на вас. Много пъти на интервюта, като ни дадат дадено приложение да се тества и към него няма никакъв SRS и не, и не могат да се установят API-те на тяхното приложение. В такъв случай, какъв съвет бихте ни дали, за да може да направим API-тестовете? Това звучи е супер. Не знам това колко камен, пак се, това ме плаши като, като, като идея. А, принципно, не знам какъв съвет мога да дам тук. А, освен а, да си изискате повече а, документация, а, и, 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 или а, да го изискате още, когато се дава а, задачата за повече помощ или а, нещо, което... Тъй като ние не даваме задача, ние имаме Java тест, след което имаме техническо интервю с мен и с камен Няков, директния ръководител на нашия екип. А, това, което бих препоръчал, защото и аз също съм бил на, на такива интервюта, е още при даването на задачата да, да си искате повече информация или да поискате човек за контакт, от който ако сте умели да измъкнете информация за а, нали, повече информация относно тези APIs. Иначе, Uh, какъв друг по-конкретен, тъй като не съм се сблъскал аз лично с този, с този проблем, аз за друг съвет не мога да дам, но за сметка на това съм се сблъскал с проблеми от този тип, който съм решил с изискването на uh, човек за uh, контакт uh, и за помощ. И ако вече те ви откажат и отгоре на всичкото ви, и системата ви, системата ви е такава и ви затрудняват нарочно и така нататък, и може би това не е вашата компания. Uh, така, какви насоки или препоръки бихте дали за интервютата на Intern Интер, Junior QA Automation? Така. А, това, принципно, аз го направих в Толк преди 2 месеца на друга платформа, ако трябва да съм саморайзна, това е ам, хванете, не се опитвайте, Същност, аз това дали не го казах в Толка, така че ще ви бъде полезно в предишния ми Толк. Така, аз ви, показах, аз ви споменах за много тулове и за много процеси и то отгоре, отгоре. А, един автомешен девелопер, особено Junior и, и дори мид, не трябва да знае всичко и да, да разбира всички те неща, които аз ви показах. Това са просто различни аспекти, които трябва рано или късно да се изправите пред тях. И зависимост от проблема, който имате, в различни моменти ще се срещнете различни такива проблеми. И за това и толкова ми беше толкова подобен за толкова неща, които са споменати. Ако имах още време, още ще да скажа. Моят съвет би бил. Хванете едно нещо, работете само над него, научете го добре, например, Селениум и така нататък. А, ако ще бъде Java с Selenium, Постарайте се да, на джавата ви, core, джавата ви, т.е. ядрото на джавата ви да що годи е, що добро, за да може на интервюто да, нали, да си лечи, че може да, да пишете код, а не просто да си да се чудите. А, като имате предвид, че на... на интервю при нас не се пише код. Това е абсурдно и това е средновековно мъчение да пишеш код пред хора или на хартия, или на дъска. А, но а, повечето интервюта, за съжаление, са такива, колкото и да е разочаровващо не е хубаво да застанете и да се чудите бейсик неща в езика, как работят. Защото нали? идеята е да дойдете да започнете да работите. Да, ще има обучение. Да, не се изисква от вас да сте майстори на някакъв език. Това го казах в началото. Но пък съвсем бейсик неща, които са в самото ядро, което учите първите 10 минути, от езика и да не ги знаете, прави лошо впечатление. Ако ще бъде програмен език, отделете му време. Вържете го с следващия тул, отделете време специално на него. Не учете всичко. Ако имате време, научете повече неща, научете. Ако не, а, просто се концентрирайте над а, малко неща, които за мен е програмен език и тестовито. Тест, TSNG, JUnit, Selenium и така нататък. Ако имате още време, качете нивото. VirtualBox, вдигнете си машини автоматизирано. А, Kubernetes, вдигнете си машини автоматизирано. и Street си ги автоматизирано. А, визуализирайте какво се случва с тях с а, графана а, и така, така нататък. Особено ако го качите това нещо и в GitHub, това е друг съвет, ще го събера. Значи, за да се научите това практикувате, както казах. Практикувайте в ваше си проектче, което да качите. Не дайте просто празно да пишете код или да автоматизирате нещо вкъщи, и после послема за GitHub специален проект, мато не ми стигна времето. Работете над проекта, това да е нещо, колкото и да е мъничко. Имаше един човек беше си направил автоматизиран тест. Как да гуглва неща в а, Google и да излича информацията, а, който ни го беше показал това нещо а, и а, това беше напълно достатъчно. честно казано, в GitHub. И така, не е човека с 30-реда код. С повече код беше. А, защото, изпълня, защото трябваше и да се логне и така нататък и и Което е малко по-трудно. Иначе съвети за интервютата бол, просто нямаме време. А, и така а тока ми не е наличен, то, беше, то е само на живо. Така, още едно въпрос, че от мен. Какво е мнението? Аз не чета имената, така че извинявайте, мисля, че а, просто не искам да стана такъв човек, който да чете имената на хората. А, още едно въпрос, че от мен. А какво е мнението ви за използването на self-healing тестове, които се адаптират автоматично при промените в интерфейс? Това е а, нещо, което много ме радва и което ние сме а, което сме се опитали да а, разработим. Едно такова решение, това, което аз казах, свързано с а, факта, че UI-а се манипулира от, от, от фреймворка, от който рано го пише, което е отгоре. Тоест, аз казвам а, натисни, а, натисни бутона за логин. Ама къде е този бутон? Какви са му ID и така нататък? Мен не ме интересува. Девелопърът си е въвел това ID и аз го ползвам от а, неговия код а, директно. Тоест, не го хардкодвам, а, а го ползвам. А, иначе това е моят опит в тази насока. А, като за начинаещи self healing тестове, може би ще бъдат малко по-трудни или може би е аспект, който аз не знам и не мога да коментирам. Така. Ох, много въпроси. Какво е, и браво на вас. Какво е вашето мнение за популярното спекулация напоследък с AI и заместването на, на QA-ите от AI? Така. А, няма да ви лъжа, че ние тайно си работим също над AI-то на работа, който да подобри а, а, тестването. И няма да лъжа, че а, доста умни хора работят в тази насока с цел. Да се автоматизира не от човек, а все повече и повече тестването. За, момен... за момента можем само да спекулираме. На пазара няма такова нещо. В момента дори няма наченки на нещо, което да може да свърши работата, която един автоматизатор или QA могат да направят. Моето лично мнение е, че за следващите 10 години, и това е лично мнение, тъй като буквално. Uh, тествам с това нещо и се опитвам да работя в тази насока, пък и вкъщи си имам собствени свързани с AI. Uh, мисля, че сме малко далече се още от това нещо и работата ни е безопасна, uh, но uh, има, има, такива, uh, има такива идеи, uh, които са uh, AI модел да обхожда приложението uh, кликайки на различни функционалности, къде е рандом, къде е да се учи на интерфейс и така. Една от uh, сегашните най-развити стратегии, която. Тя е развита, развита, няма, няма практика в нея, няма практическо развитие, тя е още теоретична и се още тестват, но идеята е AI модел, който първоначално на два стейджа, първоначалния стейдж обхожда цялото приложение, вижда всички бутони и полета, които мога да натисне, след което сам си формира тестови сценарии, които не са обаче human апрувнати ами са буквално, може да ги наречем рандом, може да ги наречем от функционална гледна точка и учи кое работи кое не работи. И идеята е, че просто AI иска да обходи да натисне всичко и се учи как да го натисне логично, така че да, да не е рандом ли, да не е да, просто да щупи нещо и да излезе и така. Слава богу, все още сме далече от а, това нещо и така. Може би това се заслужава собствен а, ток. А, имаше доста такива токове сега на QA Challenge, който а, а, мина. Uh, някои от нещата изглеждат uh, интересни, но за сега, uh, мисля, че няма да ни uh, измести. Uh, в кои платформи, за съжаление, uh, не, те не са, вече, те са uh, само на един вид на живо, въпреки че са онлайн и вече ги няма. Uh, всъщност аз не абскрипнах тази, но в кои платформи може да се гледа вашите толкове. Uh, ми, те, те бяха на живо само. Uh, Uh, и така, но ако следите моя профил в LinkedIn, аз ги uh, пускам. Няма да правя реклами на други платформи uh, и така. Но ако следите моя LinkedIn uh, и ме намерите в LinkedIn и се свържеме съвсем спокойно, uh, между другото може и там да ви зададете някоя друга въпрос, че което сте се uh, сетили и колкото време имам ще мога да отделя, защото, защото, се пак трябва да ходим на работа и да гледаме малки деца. Така, аз да бейте, мислите ли, че Python е добър и търсен у нас за автоматизиране? Благодаря. Абсолютно мисля. Не uh, стига, че е добър, а ми е, както казах, пак ще го повторя, една от най-добрите входящи точки, една от най-добрите uh, езици въобще това, в света на програмирането, той е най най един от най-бутаните uh, езици. Uh, честно казано, пред, преди няколко години може да кажем, че Python беше по-използван от Java или C Sharp, еквивалентно C Sharp. Сега обаче забелязвам обратното, забелязвам Java и C Sharp по-сериозно, а докато Python по-назад, но за мен все още има хляб в този език. И пак казвам, според мен човек трябва да се развива и да научи поне два езика. Един стриктен и динамичен. Най-използвания динамичен е Python, най-използвания стриктен е Java. Така че това е нещо, което аз мога да ви. Uh, кажа. Така, uh, за API тестове ползвали, ползвали сте Rest и вие дали го ползвате? Uh, разглеждал, съм си, разглеждал съм го, играл съм си, но на, uh, на моята работа или казано в моя професионален опит, а, uh, не го използваме. Ние сме си написали наш си фреймворк, а, uh, който е обвързан с този Automation API, за който ви споделих и който пишем от над 10 години. Овързане с визуализация, овързане с много неща и просто ресъсурът не ни върши работа за това, което искаме да правиме. Но, изключително често го виждам в интервютата и страшно ползване може би трябваше да го добавя. Да приеме, че съм го добавил и го препоръчвам като нещо, което да разгледате. Така, работя като Меня QA на две години към фирма работеща с Shopify. До момента Automation QA е нямало идеята, аз да започна да се занимавам с това, но проблемът е, че трябва само да нав... Сам, сама да навлеза в процеса, а не знае откъде да започне. Започнете от това да си изберете фреймворк за тестване, предполагам, че щом става въпрос за Shopify, предполагам, че говорим за UI тестване. Изберете си с един прост Google search фреймворк uh, за uh, UI uh, тестване изкарайте някакво курсче или разгледайте го няколко а, Заедно с това учете програмен език, който да е подходящ за този фреймворк и просто започнете да пишете автоматизирани тестове, които да се изпълняват на вашият служебен а, компютър. А, По-късно си да се изпълняват на сървър Това е. Ако трябва, да го, ако трябва аз сега да започна, това, което аз бих направил е да уча Java а, с Selenium и да изпълнявам автоматизирани тестовете през нощта на служебния компютър или някакъв служебен а, сервер. А, лично аз имам афинитет към Selenium, а, но ако някакъв друг framework ви е по-подходящ, може да изберете него и език. В случая на а, Java и Selenium бих избрал testng. И това е Java, testng, Selenium. The Приключихме. Готови сте? Автоматизирани тестове. Давайте. Вече от тук нататък може да надграждате на където си а, искате. Ако изберете пътя на Python, вече тук е малко по-сложно с. Не по-сложно, може би нямам чак толкова много опит, но някакъв тестинг фреймворк, свързан с... с Python. Мисля, че Selenium си работи съвсем нормално с Python, ако не е някакъв друг. Те всичките имат модули, свързани с популярните езици и ще работи съвсем нормално. Програмен език, тестови фреймворк, Selenium или друга платформа, която да работи. В моят случай Java, TestNG, Selenium. Ако е друг език, друга платформа. Така. А, добре, надявам се, че отговорих добре. Въпросите само растат. Трябва ли да, да знаете задължително C Sharp и Java, за да автоматизирате тестове? Не. А, както споменах, страшно много а, от тестовете са на Python, а, друга голяма част са на JavaScript и а, най малка част е на TypeScript. А, не е задължително да използвате C Sharp а, или Java. Даже честно казано, не мога да кажа, че го. А, че, нали, мога да, кажа, окей, по-добре с Java, отколкото с Python. равно погледнато, а, това, което на вас ви харесва. Имате предвид, че C Sharp и Java са по-трудни от а, Python, а, JavaScript и TypeScript. Така че, а, нали така работи. Въпросът е изчезна сам. А, страхотен семинар. Ох, благодаря ви. Надявам се да ви. Надявам се да съм помогнал. А, въпросът пак се появи. Uh, смъквам го. Така, накрая сме, се. Във вашата фирма има ли стържански позиции? А, uh, имахме стържански позиции в uh, миналото, сега в момента няма и то може би от uh, доста, не, доста години, не две-три години нямаме. Uh, но това, което uh, имахме uh, две джуниор позиции, uh, които обаче целенасочено изисквахме uh, години като automation developer съвсем малко, uh, една до две години, няма да ви лъжа. Uh, което е, uh, пак да кажа, нашата фирма е доста напред, 100% Automation, над 10 години малко е трудничко, но искам да отворя една голяма скоба, която е, че повечето ни джуниорски позиции не сме изисквали работен опит, но това, което искаме, е човека да си има опит с езика или може би да разцъква някой фреймворк като Selenium и TestNG вкъщи и така. Което е съвсем достатъчно да дадете за джуниор първа позиция при нас. И всъщност първият човек, който аз наех е на работа, заедно с моят тим лидер, разбира се, ние сме заедно на интервютата, а, нямаше грам опит с нищо. и така. Втория имаше опит с Python и автоматизирани тестове, което няма връзка с нашия Java Stack. Това са само първите двама, нагоре мога да продължа за още такива хора. А, но позиция в момента нямаме и честно казано не мисля, че ще се отвори дори до година, но никой не знае. И така. Uh, може би ще бъде хубаво, uh, аз много пъти го казвам на толкова, може би ще бъде хубаво да започна да ги пускам тия позиции в моя LinkedIn профил, тъй като uh, в някои отношения, принципно принцип, аз се вода лице на фирмата uh, и ще бъде хубаво да промотирам и така. Пък и особено, uh, нали, може да ми видите uh, по този начин човека, на който ще бъдете на интервю, на който е много готин, защото виждате, че сме готини. Няма нищо страшно, не хапяме на интервюта. Идвайте повече на интервюта. Така, който би препоръчал за автоматизирано тестване, еми, той целият торг беше за това. Но като цяло, пак да кажа, ако трябва да се върна на самата презентация, аз за първи, аз бих препоръчал А, Да, верно, вярно, и устарява вече. Има вече, да кажем, по-добри, въпреки че е спорно, че е по-добри. Но тъй като в компаниите в България и в световен формат. Много тестове са написани, има много легаси код, все още се търси. Но това е лично мое мнение. Selenium, Java, TestNG и така Това е нещо, което ние ползваме и така. Но някои от новите фреймворци, ако много ги прочетете и ако използвате моята стратегия с това да гледате какво искат в обявите и да си слагате плюсчета и в един момент, а, мечтото това има 17 плюса, другото има 3, ми изберете това с 17, 17 плюс. Това препоръчвам. Това, което има 17 плюс, а това, което пазара иска. Така. За Cypress, кой е език за програмиране ще посъветваш да ползваме за автоматизирано тестване? Честно казано, аз имам съвсем малко опит с Cypress и честно казано, не знам за разлика от пръвно тестинг GJ, Unity. Playwright и така нататък, където имам специални езици, които бих препоръчал в случая на TSNG, и JUnit Java, в случая на Playwright може би TypeScript и JavaScript, но честно казано не съм достатъчно запознат и по-добре да, да, да не дам информация, отколкото да ви подведа, ще кажа Google Search. Така, благодаря за интересния семинар. Моля да е възможно най-интересен, въпреки че е доста отгоре-отгоре. Така, на този въп... въпрос се опитах да отговоря. Спокойна вечер и дано да се видим на, на интервю с някой ден. Айде дано! Айде дано! Ще се радвам! А, няма нищо страшно, въпреки че тук трябва да, работя... да говоря малко по-роботски, иначе на интервюта сме печени, готини и си говорим и се смееме и няма нищо а, а, страшно. А, ако решим да тестваме рандом веб сайтове, нарушаваме ли някаква политика и права на този сайт? Честно казано, аз не съм човека, който да питате за това нещо, обаче всеки втори идва на интервю с такива. А, така че не знам до каква степен. А, иначе, ако искате да бъдете чак пак толкова а, стрикни, а, принципно а, можете сами да си хоснете някое а, сайче за 5 долара а, на месец, а, което да, принципно окей за около 60 долара на година, обаче а, можете сами да си го хоснете, да има с автоматичен диплой и да си... Uh, и сами да, да си тества на самото ваше сайт, което е някакъв темплейт, който се свали от някъде. Няма да пишете я. Ако искате го напишете, това би било много впечатляващо. Uh, и така. Uh, добре, мисля, че отговарях на този въпрос. Uh, ще остания, остана още една минутка, ако някой се сети за uh, още едно uh, въпросче. Uh, ако не, и аз много ви благодаря. Благодаря, че споделихте времето си с мен, защото пак казвам, това е най-най а, ценното нещо и аз го приемам за най-голямата форма на а, уважение. та, ако видва на къл, някой друго въпросче, още една до две минутки, може би да кажем до и 30, което за вас е стрим е забавен, така че аз ако казвам, а то за вас сигурно е и 29, ама за мен е и 28. Тъ, може би да остана до и 30, ако има още някой друго въпросче. Uh, и се надявам аз също да се видиме на някой ден на живо, може би на някоя конференция, може би на някой друг uh, talk, uh, и Тук в Софтун или където иде, uh, и да е другаде. И така, с uh, питане се стига uh, доста далече. Uh, и така, не знам какво още да ви uh, споделя и какво пропуснах. Uh, иначе, относно работата ми в Себургер, мога да отговоря на въпрос, който не е зададен, който е, че, защото някой може би вече го е видял това нещо, да, имаме обява, но тя е за мит и търсиме доста сериозен а, мит с доста години опит като а, Automation а, Developer. Иначе наехме а, две млади момчета а, за джуниори. Едното без а, никакъв опит, другото с а, малко опит, защото така ни беше, а, ни беше Целта. И аз много ви благодаря. И а, мисля, че идва време, може би още няколко секунди, аз да кажа а, довиждане и а, класическото до нови срещи. И много-много благодаря, че споделихте вечерта си с а, мене и ще се радвам отново да се а, чуеме и видиме някъде под формата на някакъв друг а uh, формат така при мен стана и 30